Aunque fuera un shock líder, tú que prevenlo. Y tú que flojen, virbeba. Aunque ni flojen, в окно ты шел, сука. Кой да гура, сука. И такая, тут моминдубка. И он запущ по мне. Вах, там стенда бирмела, все но рыба-то дарпа. И клипса стала не подвижен. И лоуту започва да се измаква пред клипса. Обаче тука както и бирмела, не видам да е причина да пречи. Но когато е подвижен, не запушвам и шибаната дупка. Когато и не подвижен, рыбата дърпа и влече се и стига до вирбела и робота не може да падне.